Supun. Ci su face creagin. Complex balsam. Ще се леят сълзи. Намокрил съм вече лицето. Така. Стипца. На първо и не на последно място ще разберете защо. Като покажа това жилет Минора опаковката и Форкет автор Август. Свинска четка. Керамичния мък. И нека сълзоотделянето започне сега. Сапуна по повърхността кристализирал. Не знам дали ще се види. Това е заради огромното количество ментол вътре. Едно такова количество. Форкета успях леко да срезна по пръста. Ще бъде екстремно бръста, сигурен съм. За да бъде още по-силно изживяването, си мислех за пришейк да сложа ментово масло. Ментово масло, което купих от магазина на Адис Карагюзян. Ментата е българска. Е изключително силна. Август може да потвърди. За aftershave можеше да ползвам Osage ръб. Това също доста ме фигурира. Някой се чуди какво е усещането да се използва сапуна Cryogen. Усещам го вече от една минута на сам момента, в който сложих част от сапуна на лицето, докато разбивам. Парене, щипане, нещо подобно е. Истината е, че все едно влизаш в фризер. Не
И по-скоро си лекнал бузата си на фризера. Малко скица на ръцете, за да мога да се справя с вилиците, надявам се. Айде да видим какво се случва. Сълзички за всички от сърце.
В тази позиция с лявата ръка форкетът се усеща по различен начин. Вероятно нощчето е издадено малко по-малко от другата, въпреки че се опитах да ги наглася да са равномерни. Така. Сълзите да изтрия също. Доста емоция имаше в това минаване. От уважение към иновацията на август и предизвикателството, на което отговарям, ще направя още едно минаване.
тук малко придобрих нещата. Малко повече щета. Ето тук се усеща много. Това реално беше първото ми изпробване на нощчето жилет минора. Достатъчно остро е. За мекота на бръснене няма да говорим в тази комбинация с форкет. Поздравявам Август за идеята. Със сигурност човек може лесно. Не е лесно, категорично не е лесно. Но пък е доста емоционално бръснене, да се бръснеш с нощ, сложна между две вилици. Където минах почти без пяна. С лявата ръка, която позиция нощчето не работеше много добре, от другата беше по-добре. Може да се доизчистят тия технически части и това да работи много добре. Тук и тук. Връщам се след секунда. Така, ето това ще използвам за aftershave. Приятен аромат. Устри плюс спайс. Свеж. Летен категорично. Една лека сладост преди ментоловия балсам. Замислям се за колко време може да стигне един сапун Cryogen Chisel Face. Може би години. Години. Тоест един би бил достатъчен. Достатъчно количество, не малко в никакъв случай. За момента няма нищо. Това е грешка, между другото, което правя с челото и балсамата.
защото близо до очите и вече започна да идва ефекта от ментола. Краяджин и форкет. Чудесно. Благодаря на отзовалите се в предизвикателството. Единият вариант беше макетно нощче. С макетно нощче не бих се избръснал. Признавам си. Много по-агресивно ще бъде от бръснарското такова. Фетбой. Жилет вет. Фетбой е нещо, което със сигурност ще донесе комфорт и много добро усещане по време на бръснене. Но заимствах Форкет от Август и Петър Джанов. Препоръча съпън Краяджин. Благодаря ви, приятели. Благодаря и на всички, които се опитаха и искаха да направят това бръснене различно за мен. Тоест да бъде предизвикателство. Надявам се да ви хареса видеото. Желая ви спорен ден. Бъдете здрави, приятни, комфортни и предизвикателни бръснения.